Ryder Power Tools представя електрическа косачка RD-LM12. Мощен двигател 1800 вата. Обороти на празен ход 3400 оборота в минута. Широчина на косене 420 мм. Височина на косене от 25 до 75 мм. Обем на контейнера за трева 50 литра. Иновативен дизайн. Удобно 6-степенно регулиране на височината на косене с централен лост. Система за лесно сгъване на основните ръкохватки за удобство при транспортиране и компактно съхранение. Удобен пусков прекъсвач по цялата ширина на ръкохватката с бутон предпазващ от неволно включване и държач за кабела. Здрава, масивна и удобна ръкохватка, разположена в центъра на тежестта на машината за лесно транспортиране. Гребен, осигуряващ чисто и прецизно косене покрай стени, дървета, лехи с цветя и в краищата на тревните площи. Индикатор за запълването на коша. Електрическа косачка RD-LM12.